На трето място Миро Мухтаров Just Me с 1 минута 40 секунди и 80. На второ място демонстратора Ангел Пепеланов с минута 38 секунди и 90. И на първо място искам много бурни аплодисменти за Константин Манчев Триона, който с минута 37 и цяло 46 победи всички. Уважаеми приятели, имайте предвид, че аз и господин Трион сме без хидравлика с автомобили по 83-та година. И ще ви помоля отново да останете тук, защото почетна купа за дамите получава Ива Николова, която днес се представи с 2 минути 35 секунди и 30 стотни. Като не снимайте. Продължаваме с Time Attack и клас до 1400. На второ място Васил Статев Лот 206 СВ. На първо място номер 181 Just Me с Peugeot 106, както разбрахме от 94-та година без хидравлика. И на килограм му ги давате вече го съструва днес. Че на двамата ви светят главите. Ама много сте тихи, аплодирайте ги! Варна са в титуляри до момента. Имам цял багажник. Дай малко на мен. Преминаваме клас от 1400 до 1600. На трето място Венцислав Манчев с Peugeot 306 кабриолет. Заповядай! На второ място Аз идвам! номер 181 Just Me. И сега на първо място да, с големия човек с малката кола, точно така. И на първо място, с бурни аплодисменти искам да посрещнете Масалито, номер 292 Михаил Цеков. Прекрасното жълто рали. Много бързо да стигна. Преминаваме в клас над 1600. На трето място Георги Кръстев Пък. На второ място най-лудата черна 407 Цецо 407. И да обявя пред всички, че това е най-новият член на Peugeot България. Да го честити.
Честито. Бързаш. И на първо място Питбул Боли 205 Ангел Пепеланов. Непропорционално just be get it. Нека ги съпроводим с едни бурни аплодисменти и да преминем към следващия клас, това е Дизел. На трето място Иван Тодоров с 306-ца. На второ място с номер 47 Стефан Кънчев. И на първо място с Peugeot 206 номер 3 Стефан Славчев. И сега преминаваме към най-чаканата и може би атрактивна не само за нас, ами и за целия град дисциплина драг, който днес се проведе в уникални условия. Мисля, че беше супер. Пред милицията.